какво да мажем новороденото след баня? Не с сол, мастика и мас. Кожата на бебето е толкова нежна, че понякога имате чувството, че и въздуха може да я раздразни. Но трябва ли изобщо да мажем бебето след баня? Истината е, че не всяко бебе има нужда от 14 крема, олио, лосьон, там още много неща. Дето сте си ги наредили на тоалетката. Кожата на бебето все още изгражда кожната си бариера. Това е неговата защитна бариера. И понякога прекаляването с продукти може да има обратния ефект. Затова вие знаете, ние тук работим с научни данни и с медицински такива и ще ви кажем какво препоръчват специалистите. Според дерматолозите и педиатрите, най-добрият избор обикновено е нежен, хипоалергенен и без аромат емолиент или бебешки крем. Сега вие ще му питате какво е това емолиент. Звучи сложно, малко френско даже, но всъщност означава нещо много просто. Емолиента помага да задържим влагата в кожата, да намалим изсушаването и да подкрепим кожната бариера. И най-подходящия момент е, именно заради влагата, да се използва веднага след баня, върху влажна кожа. Какво да избягваме? По-добре избягвайте силните аромати, продукти, в които има алкохол, агресивни сапуни и твърде много продукти наведнъж. Това вече го казахме, нали? Запомнихте. Колкото по-семпла е грижата, толкова по-добре е за кожата на бебето. И още нещо интересно. Новородените дори не се нуждаят от ежедневна баня. Това трябва да го кажете на вашите майки и баби, да знаят. Много педиатрични препоръки говорят за 2-3 бани седмично, за да не се изсушава кожата на бебето. А вие с какво мажете кожата на вашето новородено след баня? И търсите ли, намерили сте онзи вълшебен крем? За още полезна информация за бременност, майчинство и раждане, последвайте канала ни Съхрани стволови клетки. Аз съм Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика. И това беше от мен.